Сваляте скобата! 300 лева как? Ще ви дам левовете 3 лъвци! Дай да обиждаш, господин. Така ли? Точно така. Бог да ти даде само гадости, смърт да ти даде! На тебе война загубен! Ето ви смъртливите пари! Ето, пийте си ромашка кръв! Пийте кръв! Обяснявате! Мама ви дева долна! Ето ви парите, махите се от тука! Смърдливци! Ако не спреш да му обиждаш, ще спиш с полицията. Така ли? Така ли, смърдло? Я тогава да ви видиш, е така? Дай ми касовата бележка! Давай ми я, смърдло! Дай ми касовата бележка, смърдло! Ето ви касовата. Дай ми я, бе! Смърдно Смърдло си, разбира се! следващия път пак... Какво ще направи следващия път? Пак ще има Ще ме скоба. застреляш ли, смърдло? Никога, бе. Долен, смърдло! Не знам кой е долен смърдно. Ти си долен, смърдло! За 5 минути тук... Да си го платиш на гроба, това тук не си ми взел. Сега да носиш! Смъртливец долен! Защо не го биете, бе? Кой го бие? Той с живота го се Да ме бие ли? Той живота го се по-пълни. Да ме бие ли? Защо се бие, но си усепал от живота, бе? Отепъл съм до тия.